Продължавайте само направо! Направо! Не влизайте там! Върнете се тук! Древно митично истории и мит, един незнаен свят. Хайде изследвай, мистерии разкри, разкрития обрат, най-неочаквани неща. Добре, край на разходката! Всички да си отиват у дома! Из пирамиди, руини, старини, ти следвай с нас. Зад някой ъгъл, заключена врата, съкровище